И какво става, хора? Днеска сме тук навънка с Бобката. Демон Хекс е тук. И Колето, Никола Илиев, ето го, както мога видите, кажеш на хората. И сега отиваме към Прайда да си покажем, да си покажем на свиня. Да поясваме. Да го понясваме, брат. Ето го и Колето. Кажи нещо, хора. Аз съм шеф, брат. И така, ще ви извънем след малко. Айде. И здравейте, хора. Тук с Демон Хекс. О, имаш капто, брат. Стигнахме на Прайда. Не е много интересно, малко хора има. Погледни човека на сцената. Ето там, мога да видите сцената пред Прайда. И ще видим. Хайде, бори сва! Ето го, Колето. Славце, такова е сред нас, хора. Тук сме и на Прайда. Много странни хора има. Ето там има едно куче. Прилича и то на малко на гей. Това бъде някаква камера да снимаш. Не, брат. Тега, хора, ние отиваме да хапнем нещо, че отгодняхме, доста жега навънка. Не беше нищо интересно прави, да имаш някакви кучета и така. Айде. Сега хапнахме хес и намерихме Волен Сидоров, ама той ни избега и сега ще го изчакаме. Много искаме да снимаме с него. Ще се опитам да ви го снимам за видеоклипа, ама ще видим. Той беше с аутфит, май и той беше за София Прайд. Ето там в тази сграда. Влезна в Министерството на туризма и ще го изчакаме. Ето му е тук с Колето и ще го изчакаме. Хора, за жалост ще спуснахме Волен Сидоров, но за сметка на това тук намерихме някакво местенце. Имаме тук и наш приятел. Ето го там. Седиме си тук, колонката е до Колето. Малко не се е постригла, ама се записа на барбар час. Бобката е добре. И аз не съм се. Но е тук мога да видите столчета, имаме още много. И така.